Siedzisz je tam. Не знам, верно не знам. Това са старите. Село Бистрица. Село Бистрица, става и битки. Помни старите рецепти на мама. Так има, нали? Да. Не. На центъра, нема да звънне Витко, на центъра. Къде одиш сега? Не ме взема за тарап.
Да си ли е спешил? Как си не се навел? Защото не иска да държиш, сега пак си наведе. За да не иде. Да, да, да. Интересно, че днес работя в магазинчетата. Интересно види. Добре. До Дръзкия акт на независимостта. На 22 септември 1908 година княз Фердинанд в църквата Свети 40 мъченици обявява пред целия народ: по волята на незабвения цар-освободител, великият братски руски народ, подпомогнат от добрите ни съседи, поданици на Негово Величество румънския крал и от юначните българи, на 19 февруари 1878 година сломи робските вериги, що през векове оковаваха България, някога тъй велика и тъй славна. От тогава и до днес, цели 30 години, българският народ непоколебимо, верен към паметта на народните дейци за своята свобода и въодушевяван от техните завети, неуморно работи и за уреждането на хубавата си земя и създаде от нея под мое ръководство и онова на О Бозе, почившия княз Александър, държава, достойна да бъде равноправен член в семейството на цивилизованите народи. Винаги миролюбив, моят народ днес копнее за своя културен и икономически напредък. В това направление нищо не бива да спъва България, нищо не трябва да пречи на преуспяването й. Такова е желанието на народа ми, такава е неговата воля да бъде според както той иска. Българският народ и държавният му глава не могат освен еднакво да мислят и еднакво да желаят. Фактически независима, държавата ми се спъва в своя нормален и спокоен развой от едни узи, с формалното разкъсване на които ще се отстрани и настаналото охлаждение между България и Турция. Аз и народът ми искрено се радваме на политическото възраждане на Турция. Тя и България, свободни и напълно независими една от друга, ще имат всички условия да създадат и улекчат приятелските си връзки и да се предадат на мирно вътрешно развитие. Въодушевен от това свето дело и за да отговоря на държавните нужди и народното желание,
с благословението на Всевишния провъзгласявам Съединената на 6 септември 1885 година. Всевишния година България за независима българска държава. И заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ни акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България, да живее българският народ. По повод днешния празничен ден, каня малката Ивайла Бонева, която ще изпълни химна на Република България. Независимостта не е само дата от календара, тя е отговорност, дълг и чест. Тя ни задължава да пазим България силна, свободна и обединена. Давам думата на господин Костадин Костадинов, председател на Общински съвет Дупница, за тържествено слово. Уважаеми съграждани, дами и господа, днес България чества своята независимост. Отдаваме почет на държавниците, поставили родината на достойно място на европейската карта.